Колеги, при вас треньора на Ботев след равенството между Ботев и Черно море. Ще ми използва коментар ви за мача. Нормално да сме огорчени, защото загубихме две точки в матч, който особено на второто по време имахме достатъчно шансове. Резултатът да не е само 1-0, да така по-спокойно да изчакаме края на матча. Така мисля, че Черно море успяха при първата си атака към нашата врата да стигнат до попадение. Аз мисля, че така отбора игра добре в днешния матч, с така няколко момента, в които не стояхме нали, както трябва, горе-долу 10 минути в средата на първото по време. И така след гола не намерихме начин, въпреки че имаше още време до края, така да се върнем да се помъчим да решим матча, но в крайна сметка и ограничен избор, който имахме, ни даде възможност това, което го виждате в хода на матча, да го променим. Виждате, че влизаха се момчета, които имат или нямат никакъв опит в професионалния футбол. Но като цяло съм доволен от отбора. Доволен съм от това, че второто по време така играхме с настроение, създавахме положение. Сега някои казват, можеш и повече голове да вкараме, но 1-0 е също резултат. И мисля, че точно първата атака, Тошко и Сашо Тонев така не можаха да се разберат кой да стигне до гола в удар по вратата, а контратаката ни донесе гола в нашата врата. Но това е, започваме трудно по сезона, но аз няма от какво да не съм доволен от отношението на общата, от желанието. На мен е ясно, че така по този начин и пътя, който сме избрали, той ще доведе до така някои сътресения, някои катаклизми в играта. При всички положения така трябва да интегрираме, да развиваме тези футболисти, които са при нас. Това води до своите така игрови проблеми. Но в крайна сметка от трите мача загубихме един само. Да, другите не ги спечелихме, но игровото поведение на отбора от мач на мач излиза все по-добро. Господин Спасов, каква е вероятността двете нови попълнения да се сложат в игра, защото по всяка вероятност няма да разчитате на Димитър Пиргов в следващия матч, това е още един проблем. Еми, много това нещо, натрупват са каратони, всичките матчове са тежки от началото на втория полусезон. Така при тази ангажираност, която имат играчите и при тази агресивност и на противник, които е отборен, нормално да имаме каратони. При всички положения ще намерим заместник за обаче с гълъбо, докато другите две момчета чакаме така разрешение за работа, което трябва да го има като документ. Господин Спасов, имате ли притеснение за място в топ 6 на Ботев Пловдив, тъй като предстоят доста важни мачове и с Славия, директен заблъсък за първата щитите и с Лудогорец, и ако Ботев в крайна сметка не завърши в топ 6, това ще ги притесниме по някакъв начин. Вижте сега, когато поехме отбора, бяхме много, много далече от това, което сега ви го казвате. Да, наистина с играта, с победите, с така натрупаното самочувствие. Нали, имаше и все още има предпоставки да стане това нещо. При нас това не е фикс идея. Аз никога от моето стане излизал така тази дума топ 6, предположение, че за да играеш топ 6 трябва да имаш необходимия потенциал. А ние имаме така в момента 10 полеви футболисти, казвам и Слави Шопов и Тони Вутов, който е контузен. И всичките това са момчета в младежка възраст, в юношеска възраст. Така че за да играеш първата щитца, първо трябва да имаш необходимия потенциал като отбор. А ние в момента имаме така този преходен период, който казах, че нали, може да дойде и до игрови проблеми, да загубим някои матчи, да не мога да спечелим няколко така матча поред както се случва. Но в крайна сметка ние сме го избрали този път и така че шестици там и седмици, това няма значение. Важното е ние да се развиваме и да видим в края на първенството на редовния сезон, къде ще бъдем, какво ще преследваме. Но наистина, така сме ограничени от кадрово.
това, което казвате като забележка ли към по-опитните, тъй като в такива случаи, когато има и по-опитни, по-млади, обикновено тези, които са с по-голям опит, трябва да поведат останалите, а в крайна сметка Ботев не играе лошо, просто не вкарва достатъчно попадението и днес нестандартен гол майстор, така да се каже, Филипов, едва ли някой очаква от него да се разпише. Аз въобще никой не опреквам. Напротив, аз съм очарован от тези момчета, които са в събликаната и които всеки ден тренирам и за да играем. Защото много трудно има такава приемственост пред толкова млади играчи, нали да се интегрират. Да, колектива не смея да кажа е страхотен. Момчета наистина са обручени от това, че не можехме дори днеска при така достатъчното шансове, които имахме. На кой ще е гол майстор и кой ще е традиционен и кой няма да е традиционен, тук няма никакво значение. Аз мисля, че тези ситуации, които ги имахме, можеше да има най-различни гол майстори, защото всички изпаднаха в това такава чисто голови положение. Но казах, че аз в никакъв случай така не се притеснявам, в никакъв случай не искам да вкарвам напрежение в отбора, защото този период, така ако искат да го разбират хората и тези, които обичат Ботев, той неминуемо води до такива така катаклизми, но пък ще дойде един момент, в който ще изглеждаме много добре дори с тези момчета. Господин Спасов, как ще коментирате декларациите, последните дни на феновете и след това и на господин Самуилов? Как да кажа, малко така ние сме като буфера по средата. Така че не са приятни в никакъв случай да така да си говорим с декларации, да така при положение, че за първо отбора няма абсолютно никакви проблеми, казвам го с пълната така отговорност. Хората, които така е в лицето на господин Самбулов и на хората, които помагат на отбора. Аз мисля, че за първ път така няма абсолютно никакъв ангажимент финансов към абсолютно никой в отбора. И не виждам защо трябва да така с декларации да показваме кой какъв е и какво се случва в отбора. Аз мисля, че се прави всичко възможно отбора да изглежда добре. Ние не изпитваме абсолютно никакви проблеми. Това е най-важното. И от тава така аз мисля, че трябва така да се намери диалог и да се спре с тези работи, защото нито момента е такъв, ни трябва всичките да сме така с преподимато настроение за това, че днеска господин Борисов така даде старт на строежа на стадиона, а ние така си играем на декларации, което за мен така леко казано не е сериозно. Вие лично как приехте допуснати 27 милиона за построяването на колежа и как ви се струва момчетата от отбора, как са го приели? няма човек, който обича Ботев да не е приел тази новина, с изключение на тази декларация, която малко така не знам, може да всеки си има право да така в днешно време да пуска. Но по този начин, как да ви кажа, самият климат в отбора, самото доверие на ръководството към нас по някакъв начин се измества така истината, че точно тези пари са отпуснати, точно тези пари ще помогнат на Ботев да се върне в своя дом. Аз мисля, че още утре тези декларации ще бъдат забравени, но те по някакъв начин наистина не ми харесва така да седнат всичките да се разбират кой каква истина има. Това е най-правилният начин, защото по този начин тя практиката е показала, че диалог така не може да се води.